Здравейте, геймърчета! Днес ще ви кажа какво можете да правите в моя канал. Аз не забранявам много неща, но и не позволявам доста неща. Но нека да споделя. Може да ме хейтвате, може и да ми правите забележки, ако нещо не ви е харесало в обработката на моите клипове. Второ, може да предлагате игри. Игрите първо ще ги прегледам и ако ми харесват, ще ги играя. Не се сърдете, ако някой игра не е направена, нито пък избрана. Трето, може да ми харесват, може да ми направите забележки, ако нещо не ви е харесало. Да, имало е случаи, в които нещо съм сгрешила и не ви е харесало и тази грешка я правя постоянно. Може да споделите отдолу или пък за този клип специално, ако съм направила някаква грешка. Четвърто, може да се абонирате за мен. И пето, може да харесвате и не харесвате моите клипове. По принцип ще казвам понеделник и петък клипове, понеделник рано сутринта и петък също рано сутринта. Това беше от мен, геймърчета, и до скоро!